Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Прототайп 951, с мен е Дани БГ. Здравейте. Така, това е първи епизод. Ние играем в Normal Craft. IP-то IP в описанието. Да. Тук в този епизод няма да правим нищо съществено. Това е просто информативен клип за нашия канал. Нали? Канал. Я като цяло за поредицата и Да, всичко така. останало. Нашия екип се състои от мен и Дани и това е И още два гълъба. Гларуса. Гларуса или гълъба, както их искате го наричайте. Да, Тези два гларуса или гълъба не са част от тима ни, а са просто гости. летящи птици, които тук на мен ще участват и ще им слушате смешните гласове. Пак са по-хубави от моя. Тихо сега. Та на кого ще снимаме? Ами на Майнкрафт, логично. Така, ние няма да снимаме само на Майнкрафт, ние ще снимаме и на League of Legends. Да. И ако някоя друга игра ни хареса, ще я пробвам. Напишете, ако искате да снимаме на някоя игра, напишете я и ако ни хареса, може и да... Я играем. Да. По-скоро аз, защото той не съм сигурен, че... Ще се изтегля. Добре. Добре. И защо ли скачам на къщата? На основите на нашата къща. Това основи, това дори не са основи. Добре. И мисля, че това ще е края на информативния клип, както той го нарича. Получи за феновете. Водата. Добре, това ще е края на информативния клип, както той го нарича. Много казвам. И ако ви е харесало, ако ви е харесало, харесайте, коментирайте и можете да станете гълъби. Да, можете да станете един от нашия екип. Довиждане. Гълъби. Млъкни. Довиждане. Това е края на първи епизод. Информативния клип, по-точно. Довиждане. Това е всичко от нас.